Втора вечер, добре дошли. Класиката среща джаза, нали така беше? Значи, те се срещнаха, прегърнаха се, ръковаха се, седнаха да пият кафенце, но думата взе класика. Както е нормално в един разговор. И не щеше обаче, джазът дигна ръка и каза, че дай, ние да вземем малко думата, да се побъбриме хубаво. И класиката каза, да, разбира се, защо да не го направим, нали? За това сме се срещнали. Преди малко Банката изигра един кратък спектакъл пред вас. Той каза, вика, ще си забравя нотите. Викам, Банка, не дей да го правиш, човек. Не дей, викам, хората чакат. Зашли са в концерта да слушат, вика, не, аз ще ги забравя, ще се направя, че ще съм ги оставил в съблекалната, в гримьорната. А всъщност ги беше тук оставил отзад. Дано да му се е получило идеята. Иван Янаков. Сега ние ще ви разкажем няколко истории, ако позволите. Но този път, тази вечер имаме Борис Таслев контрабас. Също така Димитър Сянов ударен инструмент.